Семинара беше изключително въздействащ. Двама човека, които с огромни продажби в мрежовия маркетинг. Видиш голямата картина, със сигурност е хубаво да присъстваш на такъв семинар. Мотивацията да продължа, това, че съм на точното място, точното време. Истински искам да информирам повече хора, да усетят тая енергия. Това, което мечтаеш, е напълно възможно. За мен най-ценното на този семинар беше хората, на които се възхищавам, до които се докоснах. За мен беше важно срещата на лидерите и хората, които постигат повече. Благодаря, че присъствах на такъв вдъхновяващ семинар. Практични съвети, които ние почерпихме от хората лидери, които това вече са го постигнали. Щом те са го постигнали, абсолютно може да отговаря и да бъде за всеки един от нас. Аз съм още по-запалена, още по-мотивирана. Здравейте! Семинарът беше повече от прекрасен. Вдъхнових се от полезните истории, които гост-лекторите споделиха. Том те могат, значи можем и ние, просто трябва да не се отказваме. Семинар много често има такъв. Беше малко по-различен от всички останали. И всеки от нас си взе това, от което има нужда. Аз си взех още повече вяра за това, че мога да постигна много повече, много опит от лекторите, които присъстваха. Благодаря за всичко, което видяхме и чухме.